Сега казват, че всяко поколение мисли, че предишното е твърде скучно, а следващото ужасно шумно. А истината е, че просто всички сме на различна честота. Точно така. От бейби-бумърите и поколения X до милениалите. Z и вече алфа. Толкова различни, че понякога ни трябва преводач. Сега, за щастие, днес имаме такъв. Наш гост е човекът, който разбира разликите между тях. Ще говорим за това как млади и стари се опитват да се чуят едни други, какво ги дели, какво ги обединява и дали поколението алфа е последната ни надежда или поредната глава в историята. Но колко сме наивни. Останете с нас, няма да ви делим по години, само по любопитство. Гост по темата е Любомир Гетов. Човек с богат опит и консултиране на бизнес, институции и семейство. Здравейте! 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 В ръцете си държа пропаста между поколенията. Как да строим мостове между тях? Значи, може би първо наистина да очертаем пропастите. И поколенията. Ами, пропастите винаги ги е имало. Всъщност, от хилядолетия хората не се разбират от различните поколения, бащи с синове, особено майки с дъщери. Но в последно време, и това е след COVID, смея да твърда, че хората все повече и повече искат да живеят по техния си начин. Независимо от кое поколение са. Искат да комуникират по начина, по който те възприемат, че трябва да е правилно. Ценностната система, която те имат, трябва да им отговаря на начина на живот. Да работят в компания, която им харесва, а не просто защото трябва да се работи някъде. И всичките тези аспекти всъщност засилват проявяването на така наречените поколенчески ценности. Поколенческите ценности се формират в първите 12-15 години от живота ни и ние, образно казано, тъпо и упорито ги копираме цял живот след това. При някои са по-явно изразени, при някои по-скрити, но смея да твърда, че това е една изключително устойчива парадигма при взимане на решения и реално погледнато. Те са формирани от средата и времето, в което живеем, не толкова от семейните ценности. Всеки един от нас има система от ценности. Поколенческите ценности са само една част. Всеки един от нас има така наречените динамични ценности на база на това в какъв период от живота сме. Нали? Естествено, за момента аз ако гледам реклама за Корега, няма да ме вълнува, нали? Но ако гледам реклама за... Не казвайте на каква марка. Да. За автомобил, това е една друга... ще ми импонира. По същия начин е и при ценностите. Тоест всичките хиляди послания, които всеки ден ни атакуват по отношение на къде да си похарчиме парите, къде да инвестираме време, и как, чувства, емоции и така нататък, тези хиляди послания, които ни атакуват като метеороиден дъжд, трябва да преминат през нашата защитна мембрана, която се формира от поколенчески, динамични ценности, за които говорим за етап от живота, в който сме, и така наречените индивидуални. Индивидуалните се формират от семейството, както вие споменахте, от това дали, примерно, баща ни е бил военен, или родителите са ни музиканти, или сме израснали с баба си и дядо си, а не с родителите. Тоест, имаме не само поколенчески, но и индивидуални и динамични ценности и всичките те формират нашата ценностна система. Аз не е любопитно, откъде всъщност събрахте наблюдения и на какво стъпва книгата ви? На лични, може би, такива или на широка, така, професионален опит? Така.